И дами и господа, ти деца малко, едно минутно мълчание специално на Метъски, Лаки Прадъски. Нека малко като устойчивост. Всички да станат на крака, да бъде женен към всички гости. Едно минутно мълчание и на Метъски. Лаки Прадъски. Нека ме пръст, нека лъжко право стойчест, ромня съм малко такива и кичеки като специално. Аско, ала като? Добре сте играли, данците да ме се освободи. И по-руски чай дава 20 лева и пожелавам на оръженика да е жив и здрав. Нека децата тук пътеките да са свободни. Младене, кана хорда регата малко, да може да дойдат гости от Стара Загора. Гости от Стара Загора, Кърдо. И да гости от Lady, mucha boca Bentley.
Браво, добре сте играли. Малката е от Ташкос. От Ташкос. Ми кага и гимна да запеят тук на танцинга. Айде, Ташко! Ало, буфетчика се ревтора. Айде, параша си кукана. Суманги са. Сумангена. Айде. Рабзурна yaşa tam çok kızına. Rabzurna. Hadi kanço. Herkes çıksın dansa, kalksın gençler oynamaya. Süper Kanço geliyor sizleri oynatmaya. En yeni zurna, rap rap zurna. Hastasıyız be Kanço. Hristo!